Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Star Reporters. До мен е, може би, едно от най-популярните лица, което всъщност не обичаш суетата, може би. Гледах някои твои интервюта, че дори ако те представям, че си много популярен, ти по-скоро бягаш от... и не даваш интервюта, между другото. По-трудно даваш интервюта. Защо? Не бих казал, че избягвам от суетата. Нашата професия няма как да не си в нея. Аз съм обикновен човек. Просто опитвам се да не се превъзнасям с това, което правя, с големите текстове, които изпълнявам. Опитвам се да запазвам едно нормално човешко състояние. Тъй като многото срещи с публиката, изпълнението на високи текстове може много лесно в тебе да създаде усещането за гордост, за горделивост, за така, че си нещо повече от другите. Това е грях, това не е хубаво. Окукорили са едни звездици, тъй като в руса. Укъпани звездици. Едни плахо-плахо попремигват, други сериозно. Светят и нишават. Няма мърдане. Ровят ти в лицето и питат: как е, Чичуканьо? Как е? Викам, добре. Добре, ама можеше да е къде по-добре. И аз си помислих. Стига съм мислил сега. Ще спя. Ще спиш. Ама не можеш. Роди ме в лицето най-високата и най-ясна звездица. Не можеш да заспиш, защото ти е червива съвестта. Сцената винаги остава едно много високо място, което изисква едно потресаващо присъствие. Днеска пак си дадох сметка. Не можеш просто да минеш и така. Не можеш да изкараш едно поредно представление. Макар то да е 50-то, 60-то. Не можеш ти. Особено тук в Сатиричния театър, където съм играл от много млад. Просто съм имал усещането, че няма как да стане спектакъл, без да имаш усещането, че си извън света, извън себе си, че си само душата си, че пътуваш в безкрайното само с нея. Да! Добър ден! Кмете, ти връзваш ли жена си за кривата, бе? Що да я връзвам, бе? Аз вика само като я погледна, я свалям с поглед, вика. Кво да я връзвам? Ам тебе, вика, квото е обарало, вика, на тези години, че питаш, бе? Квото е обарало на тези дърти години, че питаш? Викам, обарало ме то! Защото всички мъже, викам, в този село или връзват жените си за кривата, или им скърцат с зъби, или като тебе само ги поваля с поглед. Ами викам, що ли им дадете по един пистолет на мъжете, бе? Вайде пистолета, айде нататък, лесно всичко. Доколко важно за теб е, как те определят хората? Защото аз от много хора съм си говорил за теб и твоето творчество и всеки те описва като гениален, но пък има едно, което казват гениален, но малко странен. Ти определяш ли се като странен всъщност? Аз абсолютно не мога да се определя като гениален, защото познавам така гениални актьори. Гледал съм хора като Чарли Чаплин, като Бъстър Китън, като Майкъл Джексън. Това са артисти, които това са гении. Аз съм така доста далеч от техните възможности, тяхната експресивност,
тяхната сила, това, което те са постигнали като точност в изпълнението, като тренинг. Аз не съм гениален, аз съм един обикновен актьор. А за странност няма как да не си странен, защото света, виждате какво представлява. Вече хората трудно се слушат един друг, всеки за другия е не странен, а непонятен, всеки за другия е чужд, далечен, невъзможен. Така че странен, това е най-мекото и даже любовно обяснение, бих го нарекал. Ако някой ти каже, ти си странен. Хората сега много повече се убиват един друг с отношение, с мълчание, с негативизъм. Да бъдеш странен за някого е едва ли не така комплимент. Той едва ли не си, той те определя като свой брат даже по този начин. Изслушане човека и ми зададе въпроса. Какво предлагаш да се направи? Викам, предлагам да организираме един курс в читалището за квалификация на мъжете. Разбираш ли? Ще доведем и коча в читалището. Тъй да покаже малко обноски коча. Малко обноска тъй да покаже, а пък аз се заема с словесното. Разбираш ли? Тъй. Абе, ти чуваш себе как да ги дрънкаш, бе? Как може такова нещо? Коча в читалището? Където се провеждат културните мероприятия. На той отгоре с овца. Викам, че това не е ли култура, бе? Да, другарю наместник, викам. Да умеят хората да се обичат. Той не е ли, викам, култура? Те ли страх от самотата? Ами не. Аз не мога да кажа, не говоря за самота при преживяване на всяка вечер с толкова хора и срещи. Тоест една среща с толкова хора. За мен тази публика се превръща, нали, в един човек, с който комуникирам и преживявам 2 часа на абсолютен, така, как да кажа, катарзис, абсолютна връзка. Не мога да кажа, че съм човек, който напълно се отделил от плътското, напротив. Имам увлечения много в такъв смисъл, но гледам да се озаптявам от тях, защото времето за това мина. Така един сериозен човек би трябвало да се насочи повече и все повече към това, към постигане на пътя към покаянието, към искането на прошка от Бога за греховете си и към това да става по-добър в работата си, в отношението си към другите. Пак казвам, не мога да го постигна това. Блъскам се в ужасни крайности. Преживявам понякога ужасни неща, като всеки нормален човек. Например, без детайли? Оставаш и детайли. В смисъл, има моменти на изпадане в така в много човешки страсти, състояния. И се опитвам така да ги преборя. Но пак казвам, силата на другото надделява. Като че лиш успея да се преборя с злото в себе си. И като че лиш остане само доброто.